Здравейте, уважаеми зрители! Вие отново сте с БГ Склад подкаст, мястото, където разговаряме за индустриални имоти. Наши гости отново са Ива Балджиева и Радослав Конов, консултанти на индустриални имоти. Здравейте, приятно ни отново да сте при нас. Здравейте! Нека започнем след този настоящ епизод с времето, което реално отнема сключването на сделка за индустриален имот. Какво е това време? Нямаме конкретен. Няма сделка. Няма средностатистически. Да, няма. От един ден до една година. Реално имали сме сделка, която в продължение на една година са се водили разговори. Има и такава, която прави се оглед и на другия ден е подписано. А зависи ли това време по някакъв начин от обема на бизнеса или по-скоро от визията на собственика на бизнеса, на наемателя? Не, всичко е строго специфично, индивидуално. Както работим за квадратури от 100 квадрата, по същия начин работим и за 5000 или 10 000. Пак се тръгва по същите стъпки. И тук вече много зависи двете страни каква визия имат за бъдещата сделка. Затова няма наистина статистика. Може да направим много бърза сделка, а може да направим сделка, която да отнеме повече от 12 месеца. Реално, колкото са по-големи цифрите, за тях стоят и по-големи структури. Било то и наемодатели, наематели. Големите структури имат големи изисквания, големи правни отдели. Всеки трябва да се свърши работата по веригата и по някой път това може да забави механизма. В крайна сметка резултатът е един и същи с бързите сделки, но така. Там се отделя повече време на договорите, така да се каже, и на условията. Има ли бизнеси, при които да наблюдавате сделките да се сключват по-бързо? Не, по-лесно. Категорично. Чисто статистически, ако започнем да гледаме през годините, може би ще се прояви някой сегмент в бизнеса, който е по-така бърз. Бързо оборотните стоки, напоследък куриерските компании, те са така бързо искат да станат нещата. Обикновено са притиснати от някакви срокове, но реално няма някакъв такъв. И производствата. Обикновено производствата държат нещата да се случват по-бързо, защото при тях е по-сложно самия механизъм на преместване. Но при тях никога не се случват бързо, така или иначе. Но реално няма някой, който да се отличава с нещо, за да кажем, този бизнес, те много бързо правят сделки. Няма такова нещо. А кое най-често забавя процеса по сключване на сделка и кое, така да се каже, я чупи? Кое може да я прекрати на финален етап дори вече? По същия начин няма някаква конкретна статистика. Да. Все пак и зад двете страни седат хора. Много често счупването идва от неразбиране на една от страните. Като цяло, затова обикновено за големите сделки седат юристи, които имат за цел да изчистят точно тези условия. Но според мен наистина няма някаква статистика. Не може да кажем това или онова би могло да бъде някаква конкретна причина. Една от причините, за които се досещаме, е грешния прочит на договори. Смисъл на един договор е той да няма два прочита, но по някой път това го има. Едната страна го чете по един начин, другата по друг начин, не намират общ език и в повечето случаи сделката отпада. След много месеци труд. След много месеци труд, готовност и на двете страни. Двете страни се харесват, може би ще станат и приятели вече, но на неразбирателство по договора имаме много такива свидетелства, разваля сделки за милиони. А тук юридическите екипи ли носят според вас основната отговорност за такъв тип неразбирателства на едната и на другата страна? Основно, да не обвиняваме някой по веригата. Разбира се, да. В повечето случаи да, но пък примерите, които имаме ние в нашата практика са, че когато едната страна използва правни услуги, а другата не, в повечето случаи се получава. И човешкия фактор разваля този тип сделки. Случва ли се все още да се сключват такъв тип сделки, особено за индустриални имоти, по-мащабни сделки, без една от страните да ползва наистина юридически услуги? Да, случва се. Ежедневно. Да.
Да. Разчитат, Изненадана съм много. разчитат на нас, нали, като, нали, ако вие смятате, че е окей, да, значи е окей, но винаги съветваме всяка от страните да се консултира с юрист. В повечето случаи за по-малки сделки, нали, ако може да ги някакси да ги систематизираме коя е малка и коя е голяма, Да. около и до 500 квадрата ги борим за малки сделки. Оттам нататък, нали, вече цифрите стават по-сериозни. Логично, нали, да не се доверяват единствено на нас като консултанти, но и да използват и правни услуги, ако нямат зачислени такива към фирмата си. Да. Но все пак в много Случва случаи се. не се... Но аз също смятам, че тук по-скоро е до въпрос на личен избор, дали дадена компания би искала да ползва юридически услуги или не. Защото има много често компании, които наемат малки складови площи, но задължително ползват юристи. И обратно. Доколкото ми е известно, чуждестранните инвеститори не сключват обикновено сделки без ползване на юридически услуги. Чуждестранните фирми идват с много ясна, конкретна идея, развита в много дълъг период от време, с много добре разработен бюджет, с много добре разработени идеи, точно какво, как, кога, с кой и по какъв начин, доколкото при нас това плануване го няма. В предишния епизод споменахме, че при нас така хоризонта е 2 години напред, при тях е поне 10. Чуждестранните фирми когато говорим за наем, те не инвестират. Те не инвестират в инфраструктура, в складове, те инвестират в бизнеса си. Да. Така че много рядко можем да очакваме от някой чуждестранен наемател да инвестира в по-добри условия. Напротив, той ще инвестира тези пари в бизнес, а не в склад. Така че те не са готови да предприемат каквито и да е инвестиции относно подобряване на условията си. Те ще го очакват това от наемодателя за сметка на найема. Те нямат проблем да плащат висок наем, имат проблем да вадят пари на момента. Когато става въпрос за инвестирането в индустриални имоти, за кого е най-подходяща този тип инвестиция? Според мен това е подходящо само за инвеститори, които имат дълга визия за бъдещето. При нас е интересно да се наблюдава каква доходност би имал един имот, но категорично не може да сравняваме с жилищния пазар и индустриалните имоти. Тоест при нас много е важно да имаш визия с поне 10 годишен поглед напред. За разлика от жилищното, жилищният пазар е такъв, че всеки обикновен човек, който има излишни средства, може да инвестира в жилищен имот. В индустриалните имоти не е така. Не всеки може да инвестира в индустриален имот. Първо, средствата са много по-сериозни. Второ, тук говорим трябва да имаш готовност, както каза Ива, да започнеш да печелиш след много дълъг период от време. Средната възвръщаемост на индустриални имоти е 6-7%, 7-8% е вече така в графа страхотно. Много хора си мислят, че е 10%, но реално това са непостижими нали, цифри. Отделно повече хора инвестират в индустриални имоти, които са по някакъв начин свързани с бранша. Човек, който не се е занимавал с строителство и с първо да хванем от земята до последния пирон закован в този склад, е един процес, който изисква много сериозни познания, ноу-хау и изобщо е много голям процес, който не е за всеки. А тогава е удачно да се инвестира да се купи склад с идеята готов склад с идеята той да се дава под наем и да развиваш бизнес рентиерски, това е несериозно да го кажа. Нали, тогава процентите отиват много надолу като възвръщаемост. Цената, която ще се даде за този склад е много висока. Съществуват ли изисквания от гледна точка на чуждестранни инвеститори и клиенти, които българския местен пазар трудно да покрива? Това, което спомена колегата, когато идват чуждите компании, те просто търсят една крайна цена и в тази цена искат да има абсолютно всичката добавена стойност, която им трябва.
Ето мога да дам пример. Чужда компания търси да наеме стелажиран склад, но такъв няма на пазара. Компанията обяснява, че е готова да плати през наем, но за нея е безмислено да прави инвестиция в закупуване, при положение, че е направила, да речеме, план 5 години да бъде в това складово помещение. Да. Да, в повечето случаи чуждестранните компании търсят модерни, хубави складови бази с модерни съоръжения, екосъобразени, с фотоволтаици за зелена енергия. Се сблъскват така с реалността. В повечето случаи успяват да намерят, защото наистина няма как да се кривим душата. В последните години много се развива новото строителство, но на определен сегмент. И то е големите складове над 1000, 2, 3, 5000 квадратни метра. Така че не всички инвеститори от чужбина са с този размах. Така че реално за големи инвеститор има къде и как, но за малкия все още не. Екологичните съображения, които вие споменахте, не утежняват ли твърде много процесите в търсенето, наемането? Изобщо не са ли една, колкото и може би странно да прозвучи, пречка за по-ускореното развитие на пазара? Аз не бих казала. Смятам, че последните бази в последните години, които излизат, всичките са съобразени с тези нови тенденции, така че при нас не е липса така наречените зелени сгради. Има много инвеститори, които със самото планиране вече вкарват абсолютно всички сертификати. То става успоредно със строителството, така че бих казала, че по-скоро съществуват много такива сгради вече и това е бъдещето. В дългосрочен план, ако можем да го броим като пречка, естествено, че високия клас имоти дига цената. Хубавото е скъпо. Но ако като пречка можем да го кажем, повишавайки цената на високия клас, успоредно с това върват и клас Б и вече стария фонд сграден, които, за да ни изостават, те върват наравно с клас А. И това е пречка, примерно, на пазара, защото те реално не върват ръка за ръка, защото не нямат нищо общо. Да. Но пазара е свикнал, разликата да е такава. В същото време клас А драстично се отдалечава от другите тип сгради, а в същото време цената на наемите не. Тя върви успоредно, така че това е пречка. Ето една пречка, която е, за да бъде модерна и екологично настроена една сграда, като създава някаква пречка все пак на пазара. И това е цените на следващия клас. Да. В кои случаи по ваши наблюдения България печели битката за международни инвеститори на пазара на индустриални имоти? Така, доколкото съм запознат, аз по-рядко печелим, повече губим. И то губиме точно заради това, че нямаме тази гъвкавост и готовност да откликнем на абсолютно всичките им нужди. Както споменахме, чуждите инвеститори не инвестират. Те са готови да плащат, но не и да инвестират. В повечето случаи така ми прави впечатление, поне фирмите, с които сме работили ние, се оттеглят към румънския, сръбския пазар, където намират по-добри цифри, така да го кажем. Или условия, съответно, на работа. Очаквате ли сега с вече нашето присъединяване към еврозоната това да се промени в наша полза? Т.е. да привлечем, да станем по-привлекателна дестинация? Ние не казваме, че не сме привлекателна дестинация. Казваме, че все още губиме добри инвеститори заради нежеланието по-скоро, а не невъзможността да сме гъвкави. Така че ние вървиме в правилна посока, имаме хубави проекти, които се реализират. Факт е, че те се пълнят с предимно чужди инвеститори. За съжаление, местният бизнес не може да влезе в такива големи мащаби, но стъпка по стъпка всяко нещо се развива в правилната посока. Това е поне моето виждане. Така че вървиме към по-добро. Как си представяте пазара, на който работите, след един хоризонт от, да речем, 5 до 10 години? Какво развитие виждате от сега? Т.е. тенденции, които виждате от сега, които очаквате да се развият? Спрямо проектите, които са планирани да бъдат изпълнени в близките 3 до 5 години, смятам, че
Ще има много интересни нови бази, ще има новооткрити интересни локации, които сега ни се струват или далечни, или без транспортен достъп. Тоест, след 10 години виждам нашия сегмент да бъде изключително интересен, представен от много повече модерни и рационални бази. Това, което виждам аз след 10 години, което е напълно логично да се случи, е двете, които са огромни по мащаб индустриални зони в София, а именно НПЗ Искър и Военна рампа, да започнат, макар и леко по леко, те са започнали, но не с темпа, който е необходимо, да се модернизират. Там има сграден фонд, който плаче за да бъде реновиран. Реално може би е по-скъпо, отколкото да се построи нов и да се събори старото, но това са зони, които в момента са голям процент от общата площ, която се отдава, но тя не покрива изискванията и нуждите на текущите нужди на бизнеса. Така че за мен първо трябва да се инвестира в тази насока. Оттам нататък вече зони като Северното околовръстно, които са празни реално, ще бъдат така в светлото бъдеще много търсени като място за Точно инвестиции. това имах предвид, че предстои да се открият нови интересни локации, които в момента категорично са подценени. И в духа на бъдещето да завършим с въпроса за автоматизацията и за изкуствения интелект в управлението на индустриалните имоти, на складовите стопанства по-конкретно. Според вас, по какъв начин автоматизацията ще повлияе на складовете и на логистичните процеси, свързани с тях? Аз смятам, че абсолютно ще завземе нивата на складиране и ще отмени работната ръка. Смятам, че това е бъдещето. Складовите бази клас А абсолютно могат да предоставят такъв тип услуга и може би след около 5 години най-вероятно ще имаме напълно автоматизирани складове. Тъй като вървиме крачка назад от малко по-развитите от нас страни, първо трябва да минем през ерата на 3PL-а. Да. Тъй като 3PL, за хората, които не са запознати, е Third Party Logistic, трета страна да обслужва връзката между търговец и крайен клиент. Да. Именно има много вече така разработени бизнеси към тази насока, но българския бизнес все още не може да се довери някой друг да обслужва стоката му. Реално първо трябва да минем през това някой, да довериш на някой стоката ти да се ангажираш единствено само с търговията. И след това вече ще минем и в ерата, в която тези логистици, които обслужват многобройни бизнеси, да модернизират целия си процес на работа. Има го това нещо, виждали сме го. Така, в индустриалната зона в Божурище има сериозен пример за това как работи една наистина модернизирана база. Така че това е бъдещето, да. Но първо трябва да върви по каналния ред. Пропускаме някои стъпки. Затова казах 5 години. Което всъщност не е далечно бъдеще. Аз ги виждам по-скоро 10. Което също не е толкова далечно. Надяваме се да печелим все повече битките за инвестиции, когато се сравним с нашите конкуренти на румънския пазар, особено това, което чуваме, че предлагат наистина доста добри условия, дано да можем да се конкурираме успешно с тях. Благодаря и на двама ви за този информативен, вярвам, разговор. Благодарим и на вас, уважаеми зрители. Очаквайте следващия епизод на BG Склад подкаст.